Добре дошли на курса C-Sharp Основи. Това е най-началният курс в Софтуерния университет. Той е курс, който би трябвало да даде на тези от вас, които схващат и са усърдни и са сериозни, основите на програмирането, тия основи, които ще ви дадат възможност след това да продължите да станете добри в програмирането и по-нататък вече да се захванете с технологии и да се специализирате. В Софтуерния университет ще учим много програмиране. Много означава стотици хиляди реда код написани. Ако някой още не знае какво е да пишеш код, днеска ще пишем код в края. Днеска имаме две неща. Едното е да ви разкажа за курса, за системата за оценяване, за такива неща организационни. А втората вече по същина, да ви демонстрирам какво е програмиране, средата за разработка, която ще ползваме, ще пишем някакви прости програмки, ще дадем домашни и всякакви такива неща, така че обучението започва по същина. Нашите лекции обикновено, т.е. учебни занятия обикновено се провеждат така. Имаме основна лекция или тема за деня, да кажем, темата е примерно цикли. Минава темата, тя е в този вид, презентации плюс демонстрации на живо с писане на код пред вас. А след това правим една почивка, пийте по една биричка или там каквото има, днеска има и бира вече. И след почивката плъзват асистентите, които са много, и започвате да си правите задачите, което сега не е задължително да ги правите тук. Тук може да получите помощ от асистенти. Това са хора, които са минавали този курс, които са били сред топ така перформерите в този курс и са завършили и Софтуерната академия и са хора, които от поне една година работят в софтуерната индустрия като програмисти в така ползвайки ежедневно C-Sharp и .NET платформата. Така че те ще се появят сигурно малко по-късно и аз ще ви разкажа за тях. И така, организационно курса C-Sharp Основи е така много начална поредица, само ако си спомним за учебните професии и подобни. Значи тук имаме едни професии. Това, което предстои във вашето обучение, първо C-Sharp Основи, тия от вас, които го завършат успешно, които се явят след това на изпит, който е приемен за Софтуерния университет, евентуално могат да станат студенти. Вие още не сте студенти при нас, вие сте кандидат студенти. Защо? Защото се обучавате за приемния изпит, а когато положите приемния изпит, ще бъдете кандидат студенти и когато го минете успешно и се запишете, било то по стипендия или там по някакъв друг начин на финансиране, ви тогава ще станете студенти и тогава може евентуално и да изберете университет партньор и да имате студентска книжка и намаление за пътуване в метрото и още някакви такива неща. Днес между другото се обаждахме в Центъра за градска мобилност да ги питаме дали ще ни пуснат автобус от Студентски град. И те казаха, че искат от нас икономическа обосновка и гаранция, че тая линия ще е на печалба. Така че, ако някой е добър в тия неща, може да ни помогне. Всъщност, колко хора пътуват от Студентски град? Може и да не е много. Вие сте по-малко от един автобус, бе. И аз ако комбинирайте по 4 човека в такси, ще ви излезе и по-ефтино. Добре, след това, този курс C-Sharp Basics следва Java Basics, което е долу горе същия курс, само че с езика Java, с Eclipse и Linux ще ползваме. След това е HTML и CSS, нещо съвсем различно, инструменти и технологии за правене на сайтове. Това е най-нишото ниво на веб програмиране, в смисъл най-елементарните неща. Както нали, един човек, който пише, да кажем, романи и бестселери, първо учи азбуката, след това учи да пише цели изречения и накрая почва да пише нали, вече цели разкази и накрая цели романи. Значи сега сме на азбуката. Така си го представете. Ако се справите добре с C-Sharp Basics, имате шансове и напред да се справите добре. Ако не се справите добре с основи на програмирането, значи трябва още старания да положите.
Аз вече споменах, че програмирането не е съвсем за всеки, но пък две неща са важни. Логическо мислене, т.е. да може да разсъждавате, да мислите, да решавате задачи, проблем солвинг, както го наричат. И второто е упоритост, постоянство и отделяне на много време. И така, да се върнем към C-Sharp Basics, ще ви разкажа за целите на курса, за учебната програма, за набедените за преподавателски екип, асистенти, тренери ги наричаме тук, не обичаме оная думичка, доценти, професори и такива неща. След това ще говорим за най-важното, може би за вас, изпита, как ще оценяваме, какво представляват задачите на изпита и някакви учебни ресурси, помагала, ще говорим и за лаптопите, ако имате, как да ги инсталирате, какво да инсталирате, откъде го изтеглите и така нататък, всякакви такива въпроси. И така, нека започнем с курса по C-Sharp основи, целите, програмата и така нататък. Концепцията на C-Sharp основи курса е да ви даде първи стъпки в програмирането. Тоест, този курс няма да ви направи добри в програмирането. Той ще ви запознае за какво става дума. Това е азбука. Ще се запознаем с средата за разработка, една от средите за разработка, ние ще ползваме Visual Studio, с компилатора и концепцията как работи компилатор и какво означава компилиране. След това ще продължим с използване на променливи памет, с така, логиката на програмата, конструкции за управление, ги наричаме Control Flow Logic Operations, цикли, вход и изход от конзолата, е такива неща. Те са много начало. Тоест, с тия знания няма да може да направите поредния Facebook. Няма да може да направите банков софтуер, който върти 3 милиарда евро. С тия знания ще може да продължите напред, да трупате още знания, за да може един ден да правите нещо по-смислено. Но паралелно с инструментите за разработка и паралелно с всички концепции от езика C-Sharp, ние ще развиваме вашето алгоритмично мислене. Няма точна рецепта как да се научим да мислим. Това е процес, който до някъде имате даденост, някаква така, нали, генетична или не знам това. До някъде се научава. Как се научава? И с много практика. Както, например, спортистите, като много тренират, нали, стават добри. Но не всички стават топ шампиони. Нали? Аз мога да играя по цял ден тенис и сигурно няма да се класирам и в топ 1000 на световната ранглиста. Тоест, има го едното, има го и другото. Така че ние ще практикуваме много тренировки. Много задачи, много домашни, много проекти и подобни. Първият курс C-Sharp основи ще бъде малко улекотен, за да не ме стресираме изведнъж. Да, е тук домашни срокове, който го е изтървал, го гоним и така дисциплина. Няколко неща няма да правим. Едното нещо, което няма да правим е отчитане на присъствията, т.е. няма да получите карта за достъп до тук, защото още не е монтиран хардуера, на който да се отчитате и системата не е написана още. Но в един момент, когато някой от вас станат студенти, по-точно казано, ви ще си получите една чушка, с която се чекирате. RFID tag се нарича технологично, на 125 кГц работи, с безжично захранване. Както е, това са технически неща и това е наша грижа да ви го дадем. Навежда се в системата, ще ви обясним. Но нека да не тварим всички с тия неща, защото не всички ще станат студенти. Защо ви казвам, не за да въплаша, ами просто имаме 3000 кандидата. Имаме 400 места, нали? Логиката простата казва, че най-вероятно не всички от тия 3000 ще успеят да се класират, защото сега трябва да сядате по 4 един върху друг, нали? И ще трябва да се въртите, защото най-долу ще го забълят колената и други части. Ако има страшно много силни кандидати, може да пуснем и 600 бройки. За момента плана е 400 души да бъдат приети в края на април. Знаете, че там някъде средата, края на април ще бъдат приемните изпити. Ние даже имаме и график, ще го покажа след малко. Малко повече от една седмица ще бъде всеки ден. Представете си 3000 души, по 200 тук присъствено в залите. За какво става дума? Ще е сериозно натварване.
Да се върнем отново на нашата тема. Аз не обичам се откланям от темите. Мога ви говоря за кучето на Ботев, мога ви говоря за всякакви такива ежедневни неща, за новията виртуална машина за PHP, която Facebook правят и как Microsoft купиха Skype, за да подслушват трафика ви. Да, това е така. Може да се уверите, че всички сървъри са в клауда на Microsoft. Може би не случайно. И всякакви такива неща. Но от време на време ще се връщам и по темите, за да ви е интересно. И затова, ако гледате повече от един запис от моите, ще забележите, че аз разказвам една и съща тема по много различни и надявам се интересни начини. Та, целта на нашия курс C-Sharp основи, аз би го нарекал основи на програмирането, но понеже имаме основи на програмирането, веднъж с C-Sharp, веднъж с Java, веднъж с PHP, за по-кратко го наричаме C-Sharp Basic. Всъщност това не е, фокусът тук не е върху езика C-Sharp, а върху програмирането като умение. Тоест, както един автомонтьор се учи да прави коли, а не да прави конкретно Жигула 80-ти набор, нали? И той като стане добър може да прави всякакви коли, така и вие като станете добри програмисти ще може да пишете на всякакви езици и платформи, защото концепциите са важни и това са фундаменталните знания, на които ние ще постараем да ви научим. След това ще продължим от C-Sharp основи с още няколко езика, защото човек, който пише само на един език, той се ограничава. Той се ограничава мисленето, той се ограничава свободата, той се ограничава възможността за кариерно развитие. Затова ние ще дадем основите на C-Sharp и .NET платформата, на Java и Java платформата, на PHP и те наречената LAMP платформа, Linux, Apache, PHP, MySQL, HTML и CSS и JavaScript, които така съвместно с още няколко апита, библиотеки и други неща формират тъй наречени HTML5 и малко PHP. Това ще е в първите 5-6 месеца. Дай съм там. След това ще продължим с бази данни, качествен код, MVC фреймворци. Вчера разказах в информационния ден, ако някой не е бил, може да послуша малко по-подробно за тия неща. Сега да не губим време, но общо взето акцентите са Web Development, с който почваме, Server and Development, който ще го пуснем между другото, защото той е част от Web Development-а, и JavaScript Client Side Development, който е така User Interface страната на Web програмирането. Това е с което ще почнем. В бъдеще ще добавим нови професии, като QA инженери, като мобилни технологии, Android, iOS и други платформи, както и някои неща, примерно за системна администрация и много-много-много други. Сега почваме, но проектът е голям. В смисъл, проектът Софтуерен университет има за цел да направи революция в образованието. Тя вече започна, всъщност с Софтуерната академия ни направихме една цяла алтернативна образователна система от втори клас до започване на работа и последващо учене през целия живот. И така, да се върнем отново на C-Sharp курса или курса по програмиране, с който основният инструмент е езика C-Sharp и средата Visual Studio. Първо ще ви запознаем с за какво става дума, това тече в момента. След това имаме една тема, която е въведение в програмирането. Ще разкажем какво е програмиране, ще направим прости програмки, Hello World, Hello Пешо, Hello Гошо и подобни. Ще ви покажем средата за разработки, как се компилира, как се стартира програма, как се чупи програма и подобни неща. Следващата тема, това е следващия път, не мога сега да ви кажа в петък или в събота или в неделя, защото когато сте се записали, имате и някаква свобода за избор, ще учим примитивни типове данни, променливи и литерали, т.е. как да работим с простички данни от сорта на числа, дати, стрингове и подобно. Третата тема е за оператори, изрази и прости конструкции, неща от сорта на да смятаме сума на числа, е такива. Наистина, нещата са много елементарни. Всъщност, този курс е някъде много-много под нивото на това, което би трябвало се изучава в едно средно училище, например техникум за трактористи. Но, така е на теория.
На практика, понеже ни е прекрасно блестящо образованието и образователната система, повечето хора чуват какво е форцикъл за пръв път. Колко хора са писали форцикъл през живота си? Добре, колко хора не са писали форцикъл през живота си? Ето има нещо като 50 на 50. При положение, че в училище се учи и мога да ви покажа държавните изисквания, това е една от темите от там конспекта. И то във всички училища, не само математическите гимназии. Сега искат да махат информатиката да се учва само в математическите гимназии. А честно да ви кажа, аз нямам категорично мнение по въпроса, защото с или без информатика резултата е еднакъв. Хората не са чували какво е това. И така, затова ние правим този курс, за да направим едно истинско въведение в програмирането, да ви запознаем, всеки да усети дали това тая материя е за него, защото тук е технологично, не е много сигурно, че ще ви хареса, може да ви е досадно, може да ви е скучно, може да нямате толкова амбиция, може да искате, примерно някои хора под програмиране разбират да включиш фотошопа и да почна да рисува. Други хора под програмиране разбират да пусне една игричка и да цъкам и да трепя там орките или там някакви други гадинки. Истината е, че програмирането е с една идея по-скучно, не е точно игра. И ние ще решаваме едни задачки, които така, са първа стъпка, не са най-интересните. Не може да ги шерните директно в Фейсбук и хората, вашите приятели да кажат супер, яко, утрепах всички в твоята игра. Но ние ще пишем игри. По време на Teamwork проектите, ще имаме поне 20 Teamwork проекти, но това е за идните 2 години. 2 години са много време. Хората винаги надценяват какво могат да научат за 2 месеца и подценяват какво могат да научат за 2 години. Защото разликата е общо взето в пъти. И така, какво ще учим на следващата тема? Ще учим конзолен вход и изход или как да четем някакви числа, имена на хора, стрингове и такива неща и да ги обработваме. Примерно, ще правим разни програмки от сорта въведи си рождената дата и то ще каже след колко дена ти е рождения ден. Вау! Голямо нещо! Голямо нещо на това е от толкова. Или може би по-сложни неща. Да смятаме квадратно уравнение. Който не знае формулите, има Wikipedia. Аз лично не ги знам. Защото съм ги учил при повече от 20 години. Следващата тема е условни конструкции. Там ще учим как да проверяваме някакви условия и при различните условия да извършваме различни действия. Следващата тема, може би най-важната, е цикли. Не защото е сложна, а защото там почваме вече да сме учили достатъчно, за да даваме по-трудни задачи. Да, всъщност има два вида трудни задачи. Едните са битовите операции, които просто трябва да ги научите. Например, как първо трябва да разберете, че има битове, че има двоична бройна система, че числата в компютърната и изчислителната техника се състоят от 0 единички. Това познато ли ви? Така, и как да работим с тия 0 единички? Например, ако искаме да си отворим вратата вкъщи с едно електронно реле и трябва на 28 пин да плюснем плюс 5 волта, как да го направим? С програма на C-Sharp. Това може да се направи. Просто трябва да пуснем правилното число към изходните там регистри и пинове. Но, затова малко по-нататък. Циклите е една от сложните теми, защото тя ни дава възможност да повтаряме изпълнението на някакви конструкции. Например, ако искаме да нарисуваме триъгълник, който е висок n реда, ние правим цикъл от 1 до n и на първия ред рисуваме, да кажем, една звездичка, на втория две звездички и така на n-тия n звездички. Чрез цикли може да правим малко по-сложни алгоритми и да решаваме малко по-сложни задачи и всъщност акцента върху вашия приемен изпит ще бъде върху цикли. От 5 задачи, 4 ще се решават с цикли. Тоест, това е най-важната тема и най-сложната. И всъщност другите теми са по-скоро подготовка. Тези примитиви ги има във всички езици за програмиране.
говоря всички цивилизовани езици за програмиране, примерно C-Sharp, Java, Perl, Python, Ruby, JavaScript, ActionScript и така нататък. И не говоря за разни извратени езици, като примерно Prolog. Това не е език за програмиране, това е език за забавление на преподаватели в някакви такива места. В смисъл, той е интересен, защото нали, там мисленето е по друг начин, но не е приложим в практиката. Следващата тема е нещо, което експериментално включваме за пръв път, защото аз преподавам програмиране вече повече от 10 години, така сериозно смисъл ежедневно, а преди това малко по-несериозно и откъсъчно, включваме всъщност в една тема много, един вид поглед напред. Много по-сложни неща, много наброй, но много накратко. Както биха направили в един интензивен курс по програмиране. Тоест, ние реално втората част на програмирането, защото ако може да наречем C-Sharp Basics курса първа част програмиране, а C-Sharp Programming курса втора част програмиране, където са по-сложните неща, ние реално в една тема ще минем всички по-сложни неща, но накратко. С идеята ти от вас, които се развиват по-бързичко, да навлязат и там. От тая тема на изпита ни няма да даваме учебен материал. Тоест, всички задачи на изпита ще могат да се решат без това, но ако това го знаете, ще могат да се решат по-лесно. Простичко, нали? Примерно по математика в училище учите там някакви теореми, но ако знаете още няколко теореми, нещата могат да стават при някои задачи по-лесни, нали? Така. Следва подготовка за изпити и това нещо като график ще бъде така направено, че имате поне 2 седмици за подготовка, през които асистентите ще ви правят семинари и ще ви помагат с задачи. Т.е. вие ще решавате задачи от минали години. Има, може да има и вече и над 100 такива задачи. Така че който успее да реши всичките, ще бъде доста добре подготвен и разбира се да се научи да ги решава бързо. Защото, нали, ако имам една седмица да реша една задача, не е като да имам 10 минути да реша една задача. Ако съм добър, трябва мога за малко време. Следва практическия изпит, имате право на едно явяване през тоя, как да го нарека, семестър ли, какво смисъл. Тия, които сте в залата, имате право на едно явяване сега април месец. Не може всеки ден да ходиш, пък с надеждата, нали, да изкараш повече. Причината за това е не, че искаме да турмозим, а заради местата в залата от една страна, които са ограничени и трябва 3000 човека да се извъртят на изпит. Не знам дали всички ще дойдат, но толкова са записали. И втората причина за това нещо е, че ние трябва да ви измислим задачи, трябва да ви ги решим, трябва да ги опишем, трябва да ги вкараме в системата за автоматична проверка, трябва да нямаме грешки и това отнема наш ресурс. Една задача се измисля за няколко часа, да кажем за половин ден от един човек. 5 задачи се измислят за 2,5 човека дена. Значи, 2 изпита се измислят от един човек за една седмица. Сметнете, нали, колко изпита трябва да имаме за 3000 човека, 15 изпита и колко време ние влагаме само и само да ви дадем възможността безплатно да си премерите знанията и уменията и да успеете да се борите за прием при нас. Няколко думи за екипа, които сме се наели да обучаваме. Това съм аз на една конференция наскоро, нещо се бях развихрил. Занимавам се малко повече от 20 години, мисля, че 22-23 вече се появяват с програмиране. Започнах в четвърти клас като детенце. Тогава пишех на Правец 82 на Basic без текстов редактор. Тоест, представете си да програмирате, пишейки SMS, нещо от сорта. В смисъл, нямате стрелка нагоре за качване на горния ред. Такова нещо нямаш. Имате възможността да напишете нещо, да натиснете Enter и ако това нещо е грешно, става едно приключение. Най-добре е просто да го изтрите и да го напишете наново.
От тия времена аз се занимавам с програмиране, бях там в, по олимпиадите, по националния отбор на България. Ходихме да се биеме с всички други държави по света. Не можахме да се класираме твърде добре, макар да се върнахме с медали. Аз се занимавам повече от 10 години с обучение на хора и всъщност този опит, който съм натрупал, ми помага да структурирам по много готин и разбираем начин учебното съдържание. Успял съм да така да говоря долу-горе увлекателно, гледам, че още никой не е заспал. Някой спи ли? Айде бе! Почна да пише и книги, и учебници, даже нямам от учебника, да ви го покажа. Канят ме на всякакви събития и така нататък, и общо взето пиша на всякакви езици на начално ниво и на по-малко езици на адванс ниво, там където наистина има нужда. Минал съм първоначално през Basic за правец 8.2, след това минах на Pascal, на правец 16, това беше голямата машина, беше на 1 мегахерц, не, беше на 4.77 мегахерц. Не говорим за гига, както са телефоните в днешно време, а мега. Нали? И хард диска на правец 16 беше 10 мегабайта, т.е. нещо, което на нормален интернет го теглите за 2-3 секунди. Много горе за тия времена говорим. И след това преминахме към C++, бяха после Delphi, PHP-та, Java 5-6, май 8 години станах, писах на Java за някакви такива фирми като Mobiltel, Mobil.com Австрия и подобни. И после минах на .NET и сега се мъча и с JavaScript. И това, което научих през това време е, че всъщност езика няма значение. Човек, когато се научи да програмира, той просто го може. И оттам нататък езика в началото, докато го научи, му отнема малко. Така, програмира на по-ниска скорост, когато му е нов езика, и след една седмица влиза в ритъм. За пример да ви дава, един път бях отишъл на изпит по Perl. Имахме Perl в университета и аз никога през живота си не бях писал на Perl. И ми дават една задача и аз знам как трябва да се напиши, защото знам да програмирам и мога да я направя, но не знам синтаксис. И родя в интернет, пиша Perl, как се пише функция, гледам екзамполите, копирам и така. Тоест, човек, когато се научи да програмира, когато натрупа опит, нещо, за което ние много ще постараем в софтуерния университет, той може да пише на всякакви езици, бързо на тия, с които има повече опит, и по-бавно на тия, с които няма много опит, но и степента му на научаване много нараства. Последните 20 години се занимавам с програмиране и обучение на софтуерни инженери, като сега някой ме провъзнася, че съм бил велик програмист. Това не е вярно. Аз не съм чак толкова добър, колкото си мислите, просто защото се занимавам с много неща едновременно и допреди малко правях HDMI кабел тук, например. Занимавам се с какво ли не и нямам толкова време, колкото един нормален програмист, който всеки ден отделя по 8-10 часа да програмира. Аз не програмирам по 8-10 часа на ден, много по-малко. Другите колеги, подбрали сме съвсем нарочно не хора с 20 години опит, защото няма нужда за този курс човек с 20 години опит. Той е загуба и за неговото време. Хора с 20 години опит ще ви водят по-сложните курсове, не началните. Подбрали сме хора, които са били така сред шампионите от Софтуерната академия. Да отворя една скоба, Софтуерната академия, това, което се случваше в Телерик, сигурно ви е познато, е под някаква форма предшественик на Софтуерния университет, под някаква форма, нали, там беше развита, изградена, измислена голяма част от тая образователна концепция. И там тези хора, които бяха топ шампиончета, ние ги поканихме за лектори сега. Защо? Защото те познават материал много добре, защото те работят от най-малко една година в
софтуерната индустрия с тези технологии, за които става дума. И най-вече защото те познават нашата образователна концепция. Те знаят нашите задачи, те знаят домашните, те знаят за сроковете, те знаят за тимворка, за системата, за оценяването, какво е важно за изпита и какво не е важно. Затова поканихме тях. Станислав Велков е човек, който завърши при нас, т.е. все едно, приемете, че това са предния випуск преди вас, нали? Макар и да са учили в не организация, която е предшественик на нашата. Той работи в VMware България. Може и да ви излъжа, мисля, че пише на Java. Той ще води, мисля, че... Да, нека да ще направя едно отклонение, за да ви покажа разпределението. Това мисля, че го няма на сайта. Това е разпределението до края на април. Аз ще водя всеки понеделник и сряда вечер, който се е записал тогава, ще трябва мене да търпи. Отпреме, в вторник и четвъртък ще се опитвам да говоря на английски и да водя на английски една група, а останалите преподаватели ще водят предимно в извънработно време, петък, събота и неделя, където имаше най-много така кандидати. И така че аз тогава няма да идвам. Освен това, по време на всички тия учебни занятия ще има и голям брой асистенти. Това са хора, които също са преминавали тези обучения, също са били от добрите в тези курсове и затова сме ги поканили. Те са и доброволци. Ще стане дума и за тях. Пенка работи в DICE Software, също е един от шампионите. Абе, общо взето всичките Евлоги, Велко, те са така, Евлоги се занимава с SharePoint решения в Abilitix. Велко пише реал-тайм системи за финансовия сектор в TIC42. Неизвестна тая фирма в България, защото просто една работи извън България. Но да ви кажа под секрет, движат финансовите операции на една от лондонските борси. Техния софтуер и този екип. Тоест няколко милиарда транзакции на ден. Ги обработват и ако има 0.1 секунда забавяне, хората са уволнени. Не може да има. Както и да е, и вие ще стигнете това ниво. Една голяма част от вас. Това не е кой знае какво, просто ако попаднете в такава фирма, за половина една година ще се научите как се правят такива системи. Аз лично нямам такова ноу-хау и не мога да имам ноу-хау за всичко. Но имам достатъчно ноу-хау как да изградя ефективен, работещ, образователен процес, който няма да ви хареса. Защо? Ами ще отвъстягам да учите ново. Ефективността при нас идва от това, че има домашни, има крайен срок и който изтърва домашните се тръгва. Страшно ефективно работи. Значи това е най-ефективната система. Да знаеш, че се тръгваш, ако не се справиш, е мотивиращо. А за тия от вас, които не е мотивиращо, ами хора много. Мисъл, ние имаме 3000 човек. Не е задължително всички да завършат. Вижте колко съм гарен и зъл. Колегата Тери също завърши софтуерната академия, той работи при нас и един от хората, които пишат Soft.UniBG, така че ако нещо гърми, може да се обръща към него. Както и ако нещо работи готино, също може и той да е виновен. Той не винаги има така чаровна усмивка. Но, така, колегата Влади също е завършил софтуерната академия, сега работи като Game Developer, мисля, че пише на JavaScript в една от големите фирми, които правят игри в България. Али общо взето забавен екипа е. Имаме един 50-тина доброволци асистенти. Те също са завършили большинството академията или са просто хора, които се кефят на идеята за софтуерен университет и идват да ни помагат, да помагат на вас всъщност. Най-вече и до някъде на нас, нали? Тук съм се опитал да ги изброя в азбучен ред, може някой да съм объркал, но това са хора, които доброволно делят от собственото си време, като доброволци, без заплащане, за да ви помагат. Така че
не им се карайте, те са готини, всичките са девелопери, всичките работят като програмисти, большинството от тях като C-Sharp програмисти и всички са минали този курс и са го изкарали с добри резултати. Сега колко добри, не знам. Но за да завършат софтуерната академия, значи са изкарали този курс плюс още и 10-15 други курса, значи са на ниво и тяхната работа е да ходят измежду редиците, колкото и да е тесничко зад вас, заради което ще караме да се ръгате напред с толчетата и да ви чувъркат по лаптопа, да ви държат мишката, ръчичката, да ви пишат някакви неща, да ви оправят ексепшените и така нататък. В смисъл да ви помагат. Това е тъй нареченото индивидуално внимание. Понеже аз съм само един, индивидуално внимание на всеки един от вас няма как да обърна. Затова ни просто вземе повече хора. Когато вие завършите и има следващ випуск, най-добрите измежду вас ще бъдат поканени да бъдат ето такива асистенти и да помагат на следващите след вас. Принципа на килийното училище ли беше това? Ай, нещо такова. Страшно добре работи. Много е готино. И така. Малко детайли за курса, колко продължава, езици, технология, такива неща. Имаме сега 16 занятия. Тук нещо е сбъркало. Не са 16. Колко бяха? Лекциите, точно така. Лекционната част от занятията, около 16 часа, след там може да не са толкова. Упражнения, общо взето пак толкова, говорим за упражнения в клас, в смисъл тук на място, които не са задължителни, т.е. ако вие се чувствате напреднали и т.н., може да да си правите задачите вкъщи или пък даже ако някой е толкова смел, може да не ги прави. То се е за негова сметка, на изпита ще се покаже. Да, сега някой от вас може, нали, да програмират от години. Аз, например, програмирам от четвърти клас. Сега за мен тия упражнения са така прекалено лесни, за да са ми интересни. Но препоръчвам ви да им обърнете внимание, особено на по-трудните, за да сте готови наистина за финалния изпит, който е приемен изпит за софтуерен университет, защото 10% от вас ще учат безплатно, което не е толкова лошо. Освен, че учат безплатно, ще бъдат и вероятно най-вероятните така кандидати за стажове, за работа в фирми, за стажове в чужбина и такива неща. Не е задължително да ходите на стаж във Facebook, но ако не сте сред шампионите, няма да имате и шанс. Така че, борете се. Ние ще проследяваме цялото ваше развитие. Не само един или два курса, всички курсове. Всички домашни. Когато дойде една фирма и каже, кажи ми, кои са най-добрите от вашата академия да ги наема. И аз кого ще изпратя? Познайте, първите 100 или последните 100? Първите 100 свободни, в смисъл, които вече все още не са започнали работа. Колкото по-напредва вашето обучение в академията, толкова повече знания, умения ви ще трупате, толкова повече е вероятността вече някоя фирма да ви предложи работа, стаж или някакви, или стипендия, да кажем, да ви плати обучението, да ви плати да кажем квартирата или двете и да работи после при тях. Така че тази система аз съм е правил преди софтуерната академия, имахме една друга академия и долу-горе това работи, фирмите общо взето се избиват за нашите хора, но за добрите от нашите хора, нормално. И така, домашните, аз някъде се бях изцепил, че 90% от, нали, усилията са вкъщи, сега зависи, тук съм написал 50-100 часа за този курс, този курс наистина е лесен, темпото с което учим тук е бавно, за да може да сварвате, за да може да го съчетавате евентуално дори с други ангажименти. По време на този курс дори може и да работите, дори на пълен работен ден и ако си отделяте всичките вечери, съботи и недели да се упражнявате, може и да се справите добре, въпреки че работите. По-нататък няма да е така, по-нататък курсовете стават по-сложни след първото ниво, т.е. второ и трето ниво, но да кажем, че нулево и първо ниво работещите могат да го изкарат и паралелно. Но отделяйте вкъщи достатъчно време.
Няма смисъл да въобеждавам, на изпита ще се покажа кой го е направил. На изпита добри резултати ще има два вида хора или такива, които не са почнали от нулата, сигурно има в залата такива, които програмират от 8-ми клас или от 12-ти клас още, или пък да кажем са учили 2 години в МИ и са попаднали на добри преподаватели, и такива случаи има, и са научили нещо. Може да има. Другите, които се справят добре на изпита, са тия, които решават денонощна задача. И все пак имат някакъв акъл, защото, нали, говорихме, че до някъде е даденост, до някъде е работа. Това е във всяко едно нещо. И в спорта е така, и в музиканта, ако искаш да ставаш така. Това е положението. Курсът беше планиран да е 2 месеца, един път седмично, но понеже залата стана абсолютно на време, ако се спомняте, откриването беше обявено за 16 февруари, решихме да го направим 2 пъти седмично и някакси на по-интензивно да го изкараме, затова има малко промяна. Всъщност в този файл съм ви написал доста неща, тук за лекторите, дрън-дрън-дрън-дрън-дрън, разписание 5 март, това е днеска, стартираме, слотове, дрън-дрън-дрън, курс е 8 занятие, заедно с подготовката за изпит, т.е. 4 седмици по 2 пъти, от 5 до 30 март някъде трябва да свърши, тук съм написал, че може имаме мегдан да се забавим, и изпитите, това може би е важно за вас, ще бъдат ориентировачно 14-20 април. От 20 до 30 април ще проведем първо класиране, второ класиране, трето класиране, т.е. Хората вече се записват за следващите нива, ако им е харесало, ако им се отдава, ако са изкарали приемния изпит, нали, тук няма нищо задължително. Т.е. нашата идея е един вид да дойдете тук да опитате от нашите обучения, да проверите отдава ли ви се тая професия, това ли е нещо, за което искате да работите за напред, справяте ли се и ако е да, да си продължите напред или пък да си намерите друг път в живота. Така че долу-горе това е, след Гергьов ден, кой ял арми, кой не ял, почваме. И така, добре, това е друго. Това иска да ви покажа. От тук нататък няколко думи защо C-Sharp и .NET Framework. Ами общо взето C-Sharp е един от най-лесните езици на света. Тук сигурно много хора могат да спорят, нека да не влизаме в този спор. Това е като, нали, коя е най-лесната за каране кола, нали? Аз ще ви кажа тая, на която съм свикнал, защото просто предаваме на най-удобното място, защото всеки ден го натискам, нали? Но истината е, че C-Sharp в сравнение с други езици, да кажем C++, JavaScript, е значително по-лесен. В сравнение с Java също е по-лесен, защото синтаксът е опростен. Средата за разработка Visual Studio е една от малкото, на които можеш да накажеш next, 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 да натиснеш F5 и да тръгне. Нали, в Eclipse не е така. Eclipse няма инсталатор да тръгнем от там. Няма. Разархивираш го, оправяш си порадата, изкарваш си иконка, преди това се даунлодваш и инсталираш Java, под Linux си компилираш Java, някакви такива неща има, дето са доста забавни. Затова ние започваме от C-Sharp. Първо и второ, C-Sharp работи върху Windows. Да, работи и върху Linux, с Mono, но ползвайте Linux на ваша риск, ако някой иска. Аз препоръчвам Windows за Linux юзерите, пуснете една виртуална машинка, не е страшно, не е лошо човек да познава повече платформи. И всъщност ние на това ще се опитаме да научим, че човек трябва да познава няколко платформи едновременно, за да бъде добър девелопър. Не можеш си добър девелопър и да пишеш само на C-Sharp и да не можеш да си оправиш клас пътя в Java. Значи, добрият девелопър трябва да поразбира по-малко от всичко и по-много от това, което работи ежедневно. И това е по принцип хубав принцип в живота. Добре е да разбирате по-малко от всичко. Аз не съм готвач, но малко разбирам от готвене. Знам, че по половин килограм сол не се слага на една манджа. Нали? Малко разбирам от спорт, малко разбирам от здравословно хранене, малко разбирам от, да кажем, от коли. Мога да си сменя сам маслото, въпреки че не съм монтьор и че не го правя често. И много разбирам от програмиране и преподавам. И от програмирането разбирам малко от много езици и по-много от това, което работя ежедневно.
Това е моят принцип. Ако ви допада, пробвайте го. Наистина работи добре и го прави успешен в живота и в, не само в работата, въобще цялостно. Та, C-Sharp езика. C-Sharp езика е прекрасен за старт, прекрасен за начинаещи, много лесен за учене. Е, много лесен до толкова, доколкото програмирането може да се нарече лесно. За някой ще е лесен, за някой не. Ако нямате логично мислене, ако за вас не е интуитивно това, че когато отворите скоба, трябва да я затворите, защото някои хора нямат това мислене и за тях не е нормално, когато отворите вратата, да я затворите след това. Ако го нямате, много трудно ще ви се отдаде програмирането. Казвам ви го честно. Всички скоби в C-Sharp, които отваряме, ги затваряме. И това е във всички езици за програмиране. Така че това е част от логическото мислене. Това е само примерче. C-Sharp е съвременен, обектно ориентиран език за програмиране. В него всички програми представляват класове, в смисъл на ОП, обектно ориентираното програмиране. Страшно популярен, има уникално много ресурси, безплатни книги, туториали, какво ли не, какъвто и проблем да имате. Много вероятно в Stack Overflow и в другите девелопърски сайтове да намерите бързо решение. Език, който се ползва от няколко милиона програмиста по света, няма точна статистика, може би Microsoft имат, защото в последните версии на Visual Studio вкарат да са логните вътре в акаунта си, но дали всички го правят, не знам, Microsoft още не са публикували тия данни. Лесен за учене, на него може да се прави почти всичко. От конзолни приложения, приложения за работа с данни, веб-услуги, сървърни приложения, бекенд приложения, мобилни приложения, за Microsoftските там Windows телефони само. Както и за Android и iOS, чрез third-party инструменти. Има и пичове, които са подкарали, нали, Mono и C-Sharp върху iOS девайси. Може да се правят, разбира се, веб-приложения. Прекрасен пример за веб-приложение, писано на C-Sharp, е Stack Overflow. Знаете ли за този сайт? Сигурно сте попадали. Stack Overflow е най-големия сайт за програмисти в света. Всъщност това може би е спорно. Най-големия сайт стил въпроси и отговори за програмисти в света, защото GitHub също, нали, претендира за най-големите в света. И с двата ще работим ежедневно. Това нещо е писано на Microsoft .NET Framework, на езика C-Sharp, с Microsoft SQL Server и цялата инфраструктура, която управлява няколкото милиона потребители, е само един шкаф. Всичко на всичко, 6 машини. Има един блокпост как е направен това нещо, но малко ви е рано да четете тия неща, защото ще се зададете въпроса, какво е това MongoDB и защо ми е, какво е това Redis и какво е кеширане и така нататък. Та, C-Sharp е просто някакъв старт. В съвременния живот на софтуерния инженер не е възможно и не е нормално и не е здравословно за вашето развитие да работите само на един език. Един девелопър трябва да владее 5-6 до 15 езика за програмиране, като някои от тях са пълно функционални езици, като C-Sharp, Java, PHP и подобни, а някои от тях са просто специализирани езици, които се ползват за някаква конкретна задача. Да кажем, HTML се ползва за правене на потребителски интерфейс. Да кажем, езика SQL се ползва за заявки към бази данни. Езика XPath се ползва за заявки към и търсене в XML документи. И така нататък. Освен езици, ви ще учите и технологии. Пример, технологията jQuery служи за чувъркане из дом дървото на HTML документа, зареден във вашия браузър. Може да ви звучи много страшно в момента, но това е нещо, което ще ползвате всеки ден. И само ако го напишете в един сайт за работа, ще видите, че jQuery работа хич не се търси рядко. Пак ли ми падна интернета? Спреди се, торентите! Кой дърпа порно? Хиляца. Добре, някой ден ще имам интернет. Ще си говоря аз с нашите админи, доставчици и всички останали.
да оправят мигащите лампички в онова нещо там. Защото там ни идва интернет. По един кабел, който минава през тръбите за канализацията. Днеска го открих. Изрязали са дупка в стената и там има и гадни тръби, по които все още няма дори хлебарки, защото сградата е нова. И така, защо английски? И всъщност до каква степен английски и въобще какво общо има английски? Ние си правим всички слайдове на английски по няколко причини. Едната е, че английски е езика на разработчиците. Няма как да не знаете английски, а сте добър девелопър. Може да сте някакъв къв да е девелопър, но добър девелопър и да не знаете английски е малко като да сте добър автомонтьор и деца вика никога не сте се разглобявали двигателя. Да, може да сте, нали, някакъв там, дето прави гуми, дето прави ходова част, ама все пак, нали, нещо куца в тая работа. Английският е единственият език, който всички разработчици и софтуерни инженери в света знаят. В Германия знаят немски и английски, в България знаят български и английски, в Китай знаят китайски и английски. Сега, там верно е синглиш и не е баш английски, нали, и нашия английски не е баш английски, но както ще учим в курса по качествен програмен код, когато програмирате, трябва да ползвате английски език и освен това термините са английски език, на английски език. Как сега ви превеждам, примерно, дебъгер, брейкпоинт, то има преводи, но няма ги разберете. Точка на прекъсване, брейкпоинт, а? Дебъгер, инструмент за проследяване на изпълнението на кода и откриване и диагностициране на грешки в софтуерните приложения. А с една дума, чушка. Няма превод дебъгера, няма, това е положението. Девелоперите обикновено работят, говорят на един такъв жаргон, deployment application. Това си го казваме всеки ден. Крашна ми тук демона в Linux-а и трябва да си рекампална кърнела. И вие ще го научите този жаргон. Не казвам, че е толкова хубаво да го ползвате ежедневно, понякога има добри български еквивалентни, нали? Но да кажете, прекомпилирали си ядрото, малко може да не те разберат всички. Защото то си е кърнел. Така че, това е следващата причина за английския. Така че, който не знае английски, нямам предвид да може да говори с чужденци свободно по телефона и да разбира на 100% и те да го разбират на 100%, това е вече прекалено ниво, който го има с тия толкова. Фокусирайте върху програмирането. Явно може да учите. Но който не може да прочете този слайд и предните слайдове и да разбере какво пише на него, ами не за тук. Просто отделете време, научете английски и по-добре ще ви тръгне живота. Честно ви го казвам. Много по-добре ще ви върви живота, ако поназнавате английски поне на ниво тия слайдове. И ние вместо да ви правим изпити по английски, сме решили кардинално въпроса. Всички изпити, условията на задачите са на английски. Ако не можеш да си ги прочетеш, пробвали са някакви момци с Google Translate, не им се получава много добре, защото някой път един грешен предлог, нали, сеща къде може да го отведе. Трябва да отпечатате това на отгоре, а той ви го превежда отдолу и получавате една оценка отдолу или може би отзад или отстрани. Няма да ви се получи. И така, разбрахме се за английския. Курсове по английски за сега няма при нас. Не е нужно да сте перфектни, но трябва да го можете, поне малко. Стигнахме до следващата така много интересна част, може би най-интересната, как ще се оценяваме. Изпитите са най-важното нещо в този курс и по принцип в повечето курсове. В някои курсове обаче практикуваме вместо изпити практически проекти. Примерно в курса по компютърна графика ще имате за проект да направите една 3D игра по цялка, да кажем, с графиките, с физичния енджин, с героите, с анимациите, с звука, с всичко. Това е нещо, което няма как да направите за 4 часа или за 6 часа, колкото е един нормален изпит.
И затова ще го правите вкъщи две седмици и след това ще дойдете на, да го защитите. И лектора, изпитващия, ще въпита това как го направи, това защо го написа, за да провери дали не сте го чопнали, приписали от някъде. Или някой не ви е помагал твърде много. Сега чуждата помощ не е забранена, но на изпита няма да имате чужда помощ. Изпита мери индивидуалните умения на хората и то е само част от оценката ви. Оценката се формира от резултати от изпитите ви, резултати от домашни, резултати от форум, присъствия, допълнителни бонуси и подобни, които са различни за всеки един курс. Тоест, за C-Sharp Basic ще имаме по-малко критерии, по-малко източници на точки. О, точките, как ще се борите за точки? Ще видите по-нататък. И при следващите курсове ще имаме повече източници на точки. Един ден дори, виж, може да участвате като асистенти, дори да водите собствени семинари, собствени обучения и така нататък. И те ще ви дават допълнителни точки. Даже някой ден ще може да помагате на тренерите. Пък дори и като станете втората година, ще може да проверяете изпити на тия от първата. Но само някои избрани хора от вас, които ще подпишат договор, ще се ангажират да бъдат честни и дори ще им се плаща. Това е възможност да работите в университета, която се практикува и по света. C-Sharp Basics курса е като входен критерий за софтуерния университет. Знаете го, това сме го обявили още ноември месец и ще си спазим обещанието. Понеже ще има много групи паралелно, ние ще се постараем да уравним резултатите. Ако изпита, да кажем, в сряда е по-труден от изпита в петък, ние ще ги скалираме тия резултати, за да може да, да е по-честно. Какво представлява един изпит по C-Sharp основи? Ами, по традиция имаме 5 задачи за 6 часа. Една много лесна задача, стил аз грамотен ли съм програмно или не. Примерно имаме как Апенка отишла на пазар, купила хикс на броя ябълки, игрек на броя круши и не знам си какво. Цената на ябълка ти е 2 лева, цената на крушите е 3,50, дрън-дрън-дрън, колко пари е похарчал. Да напишете програма, която смята колко пари е похарчал кака пенка. Нали? В смисъл това е 10 реда, събиране, умножение и такива неща. Толкова лесна ще бъде едната задача. И който няма 100 точки, или там не е решил една, защото те са обикновено по 100 точки, 5 задачи, максимум е 500, минимум е 0, значи той не само не е за тук, ами, или не, или изобщо е дошъл без да знае за какво става дума, нали, както аз ходих на времето по някакви изпити, е така да се пробвам. Що път да ходя на есен втори път, като мога да се пробвам и някой път ми се получаваш. От тук някой не погледна, от там нещо си спомня и така. По време на изпитите ще имате достъп до интернет. Имате право на всякакви помощни материали, всичко. Задачи, 2 куфара с книги, 5 хард диска с всякакви неща, аплоднати из интернет всякакви помощни материали. Достъп до интернет. Това, което е забранено и за което ще въгоним от изпити и ще има наказания, е чужда помощ. Под всякакви форми. Или опит за чужда помощ. Чужда помощ е, например, чакай сега да пратя по скайп задачката на Пешо, бате Пешо, и той да ми я реши. Чакай сега да взема задачката от колегата на задния ред и той ще ми я прати през Dropbox. Нали? Предполагам, че сте много изобретателни и ние сме много изобретателни. Ние сме изобретили един шпионски софтуер, който вие доброволно ще се инсталирате по време на изпита и който или няма да дойдете на изпит. Смисъл, това са нашите правила. Нали знаете, като отидете и инсталирате Microsoft Office и те ви казват, това са нашите правила, нали така? Или кликаш Accept, или не кликаш Accept и не ползваш Office. Това е. Шпионския софтуер няма да ви краде паролите, спокойно. Никога не сме крали паролите сега, просто ще ви следи за да ни правите нещо нелегално и ще пази логове на нашите сървъри,
как е протекал вашия изпит и един ден, ако то не е един ден, ами един ден след изпита, като видим кои хора имат еднакви задачи или много подобни задачи, ще прегледаме логовете, ще видим кой на кого какво е пратил. Освен това, шпионския софтуер, ако случайно, без да искате, се объркате, я пуснете Dropbox, защото може човек рестартира машината, Dropbox му тръгва by default, нали? Просто ще ви кажем, моля спрете го, забранение. И така нататък. Предупреждаваме предварително, шпионския софтуер ни дава дори и възможности да ви гледаме мониторите отдалечено, защото с тия колони е много гадно. Не гледаш директно, нали, човека, трябва да се вземе бинокъл, перископ, може би, много, да. И така, на изпита ще ви искаме лична карта, ще ви проверяваме, записани ли сте за този ден и час, човека Асен, наистина ли Асен, в личната му карта пише ли Асен, на сайта пише ли Асен, и така нататък, нали, защото тия номера сме ги минавали вече. Идва Петър, прави 5 задачи и след като се тръгне от изпита, просто си едитва профила и се сменя името от Петър на Иван, нали? Не се пробвайте. Така, аз съм бил студент, аз съм преписвал, даже талантлив бях, да ви кажа. Получаваше ми се, завърших ФМИ с 5,90 успех. На държавния много напазаха, така че там имам четворка. Но тук не се преписва. Или поне шансът е нисък. Да се върнем към задачите. Една много лесна задача, 3 задачи с цикли, с така нарастваща сложност и една с битови операции, която е за майстори само. Ще бъде по-сложна. Примерни задачи ще ви дадем след малко. Ще имате поне едно 50 примерни задачи. Тоест поне едни 10 примерни изпити от минали години. Нашите изпити ще бъдат много подобни на изпита от C-Sharp 1 от Софтуерната академия. Казвам много подобни, защото няма са същите, то е ясно. И не разчитайте да има еднакви задачи в различните дни, защото това е нашата работа, нали? И не разчитайте някоя задача да може да я намерите в интернет. Ако я намерите, браво, хубаво, препишете я, разрешена. Нямате право да ползвате чужда помощ, т.е. да накарате някой да ви помогне, да чатвате, да пращате SMS-и, всякакви такива неща, да излезете в коридора, да влизате по двама в кенефа и да обменяте информация и други неща. Тия неща са забранени. На терасата, където ще пушите, ще въпазим. Абе, както на един така нормален кандидат студентски изпит, сигурно някои от вас са били. И така, имаме система, която ще ви оценява в реално време. Тя ще е много подобна на системата BG Coder. Предполагам ви е позната, но ти от вас, които ни е позната, ще бъде показана спокойно, но накратко говорим за автоматизирана система жури, която прави следното. Избирате задача, пействате source code, който сте написали в Visual Studio, натискате чек бутона и след 5-10 секунди онова ви казва, имате 63 от възможни 100 точки. Или имате 100 точки. Или имате 0 точки, защото задачата ви е грешна, или защото задачата ви дава exception, или защото задачата ви дава, да кажем, не се компилира. По някаква причина. Това, което ще включва изпита, е всичко без последната тема, без темата по-сложни концепции, за която стана дума. Тоест до циклико. Може да се готвите за изпита още от днес. Всъщност аз още от ноември месец съм, който е питал, съм му казвал как да се готви за изпита, решавайки задачи от минали години. Има стотици, ще пуснем малко по-нататък примери. Скоро ще пуснем и форума, където ще може да си споделяте линкове, задачи и решения. Форума ни е готов, написан е, решихме да ползваме собствен форум, за да може да е по-добре интегриран с системата, защото даваме там и точки за участие, защото коментарите ви от форума ще се трупат като част от вашия профил, ще се дават на работодателите, заедно с целия source code, който някога сте писали и сте предали тук, заедно с всичко, което се случва с вас. Така че, ако правите глупости, това ви прецапва профила и ви намалява шанса да почнете работа.
а правите готини неща, ние това го знаем и работодателите го знаят и това ви вдига шанса да почнете работа. Например, когато правите teamwork проекти, вие работите заедно с други хора. Ако се държите като задница с тях, ако обещавате някакви неща и не ги спазвате, ако ги подвеждате или ако ги псувате, ние ги питаме. И те ще напишат някакви неща за вас и тия неща работодател ще ги вижда. И това важи не само за това, това важи и за домашните, и за изпитите, ако хванем да приписвате това. Нали, то ще има и по-тежки последствия, не просто липсата на възможност да започнете работа с наша помощ. И така, отново се отклоних, но изпитът е автоматизиран, абсолютно честен, компютърно оценява, имате да напишете някакъв софтуер, казано е при какви входни данни, какъв изход трябва да изкара. Ако е верен изхода, печелите точки. Ако не е верен, не печелите точки. Ако е почти верен, има шанс да имате 0. Това е недостатъка на автоматизираната проверка. Например, ако трябва да изведете едно число интервал, друго число и размените първото и второто число, ще имате 0. Или ако напишете първото число за петая, второто число, а не интервал, или сложите два интервал, ще имате 0. Това е особеност на автоматизираните джит системи, че те проверяват по формални критерии. Но е хубаво да се научите да спазвате формални критерии, защото един ден като пишете софтуер и клиента ще се иска точно в това поле да има точно тая глупост, която той иска, а не в съседното поле и трябва да се научите на стриктност. Свиква се много, като изрешите 200, 300, 500 задачи и някои от вас ще изрешат само 50-60, а тия, които изрешат по-малко, вероятно няма се вземат изпита, ще свикнете прекрасно с тази система. Няма смисъл от сега да я мъчим, ще имате поне 3 седмици да се упражнявате по нея, може би цял пълен месец. Примерна задача от лесните, но от не от най-лесните, примерно втора задача. Първата е най-лесна, даже за ваше улеснение на изпита ще ги покажем по-простичко. Да нарисувате елхичка. Пример равна 5, елхичката има 5 реда, най-отгоре има чепли, се нарича това, вертикална черта, отляво от дясно има клонки и на първия ред са 0 клонки, на втория ред са 1 и на n-тия ред са n без 1. Това е задача от лесните. Добре подготвен човек решава тази задача между 3 и 10 минути. Неподготвен човек решава тая задача за 2-3 часа. Човек, който не е въобще в течение с програмирането, не решава тази задача. Това е. Нормално е да изкарате над 300 точки. Това е приличен резултат. Добър резултат е над 400. Отличен резултат е близо до 500. 200 точки. Казах ви задачата за Балапен, където пазарува продукти. Лесна задача. Втора задача такава, другите са малко по-сложни. Вече. Тоест, който не може да направи две задачи, може би, първите две поне, може би няма да го приемем. Но не мога да ви обещая. Зависи колко, кога ще приемем, зависи от много неща. Едното е колко човека въобще ще се явят на изпита. Някои могат да се откажат. Дойдат два пъти, видят, програмирането не е за мене и да се тръгнат. Вие сте свободни, никой не е държим отговорен, дали ще идва, дали като е дошъл на първото занятие, ще иди на следващите там 5-6-8 занятия. След това някой може да дойде и нищо да не направи. Въобще, възможно е да отпуснем 400 места, възможно и 600, ако пък съвсем всички се издърнят и на нищо не сме научили, ми ще тръгнем и с 150 човека. Но знаете едно, аз компромис с качеството не правя. Не мога да правя компромис с качеството и до сега не сме правили компромис с качеството. В Софтуерната академия последния път започнаха 1000 души, ей така на абсолютната нула и завършиха 185. Толкова успяха да завършат. От тия 185, 95% започнаха работа в софтуерна фирма, останалите 5% не са търсили работа и затова не започнаха, или работиха нещо друго и не искаха да напускат, а
От останалите до към 200%, т.е. от 185-я до още толкова хора, почнаха работа някъде другаде, въпреки че не са завършени. Т.е. при нас второто и третото качество, тия, които отпадат дори калпазаните, дори те почват. Защото нашето ниво е на светлинни години спрямо всички останали източници на програмисти в България. Долу-горе това е за изпита. Примерно решение, тая програма сега може да ви се стори страшна. Наистина това е нещо, което за 3-4-5 минути добре подготвен човек може да го напише. Това не е единственото решение, има стотици различни коректни, правилни решения, прави се един цикъл, смята се колко звездички има отляво, печатат се, смята се колко интервали има преди тях, печатат се и някакви такива неща. Малко сметки и малко форцикъл. Оценяването е различно за онсайт и онлайн студентите. Ще ви кажа защо. Защото хората, които са онлайн, те са предимно хора, които от години програмират и просто идват за диплома тук. Не е нормално един програмист с 10 години опит да го караме предава домашни, просто го каним на изпита да докаже, че е програмист с 10 години опит. Или че просто за 10 години, въпреки че е работил, нищо не е научил, защото и такива случаи има. Има едни, дето си прехвърлят от левия крачол в десния 10 години, там някакви неща и нищо не става от тях. А има едни, дето за 10 години стават извънземни и вземат по 7-8 хиляди лева заплата. Така че много зависи. Вие би трябвало да сте по-скоро хората от залата, от първите, онсайт, 80% изпит, като pass-fail критерия, какво имам предвид? Имам предвид следното. Ако имате много високи резултати на входния изпит, приемаме ва, независимо дали сте правили домашни и т.н. Ако имате много ниски резултати на входния изпит, счупени сте, скъсани сте и това е, имате право да запишете след няколко месеца пак, отново си Sharp Basics, от нулата да рестартирате или да се откажете от програмирането. Всеки има право на избор или да се занимавате с нещо друго. Домашните и проверка на домашно ще даваме 10% бонус или допълнителни точки. Ще разкажа за домашните, то си е една система, но общо взето всеки проверява на колеги анонимно домашни. По много проста причина, 3000 човека, като предадат домашни, познайте по 10 теми, по 10 задачи, средно. Това са 30 000 задачи. Колко човека ви трябва, за да ги проверим? Аз имам отговор, 3000 човека са напълно достатъчни. Но на лекторския състав не може да ги провери. Просто няма как да стане. Това е принцип в нашата образователна система, която сме изградили. И това е нещо, с което вие се съгласявате в общите условия. И без това никой не ги е чел на сайта. Но е така. Така. Във форумите, който участва, ние това го забелязваме и може да допълнително да така, добавим точки. Ще имаме онлайн студенти и те само ще се явяват на изпит. Сега ще кажете, аз се прецаках. Не стига, че идвам на занятия, ами уния ред не идват и не ги карат и не ги тормозят. Нали? Ще могат да дадат само на изпит. Ами свободно сте да се прехвърлите онлайн. Така че всеки си избира, но мога ви кажа, че онлайн хората шанса за добри резултати не е много голям, освен ако не са от уния, деца от 10 години с опит, някои от вас ще ви преподават, които просто нямат диплома и искат да изкарат покрай нас, без да се явяват на диференциални уравнения, на материалознание, на комплексен анализ, на... И няма ги изброявам, знаете ги, учили сте някои от тях. Малко за peer review-та на домашните. Как работи системата? Ами, вие предавате домашно, имате някакъв срок. Това ще го видите още съвсем скоро. Даже я да ви е, може би, вече е пуснато, ако имам интернет. Имаме интернет. Отиваме в курса C-Sharp Основи.
Аз обаче не съм записан за този курс, за съжаление. Трябва да се запиша малко хакерски. Тук са ви учебните материали в долната част. И ето тук ще ви се покаже крайния срок за домашното и линк изпрати домашно. Ще се оправите, до сега всички са се оправили в старата система, която ползвали сме подобна система на времето. И когато изтече срока за дадена тема, да кажем за темата променливи, изтича крайния срок, ви сте предали домашно, ако сте предали, ви се дава възможност да изтеглите три други домашни и да ги оцените. Оценяването, което ще ползваме, е общо взето с става, не става и отлично. В смисъл, зле или липсва, това ще го обсъдим и във форума малко повече. Може да дадете фидбек, да опишете какво точно човека не е направил. И това е до някъде досадно, до някъде е полезно за вас. Защо? Защото ви сте правили една задача, но отивате и виждате някой как е направил по-хубаво, или някой как е направил по-глупаво, или някой как е направил по друг начин. И така се обогатявате. От друга страна, всеки получава фидбек. Т.е. ако ти е грешна задачата и трима човека я проверят, има голям шанс да открият грешката и да ти кажат, абе, това тук работи, ама не винаги. Или това тук не работи, или липсва ти трета задача. Нарочно ли я пропусна или се направи на неразбрал. Долу-горе това е системата. Честна или не, по-скоро не. Такава е. Е, казвам по-скоро не, защото, нали, вие сте на различно ниво. Някой ще вложи старание, друг ще каже, ще отиде и ще нацъка навсякъде. Да, имайте предвид, че имаме малко системи да хващаме тия хора, които се опитват да ментят. И след това вие ще може да дадете и фидбек за оценката, която са ви дали. Тоест, ако някой ви е написал браво, удивително, той най-вероятно не е чел вашите задачи. Ако ви е написал на трета задача имаш бъкето го, най-вероятно го оценил старателно. И по това, кой как оценява, ще бъдат разпределени ето тия 10% от точките. По това, имате ли домашни и верни ли са ви задачите, ще бъдат разпределени тия точки. Тоест, вие оценявайки и бидейки оценявани, се борите за тия 20% от точките. Честна или не, отново казвам, защото спорна е системата, но е единствената възможна при такива масови курсове. А ние правим масови курсове, защото искаме да ви докараме цената на Софийския университет. Такава е системата. И влизайки в тия курсове, ви се съгласявате с нея и т.н. Няма смисъл да се занимаваме. Сега, веднага ще възникне въпроса, какво правим като препишем домашно или ако някой го препише от нас? Ами, не се борим с този въпрос. Тук 1000 човека ще скочат, ама как така? Ами, по много причини. Първо, ние насърчаваме страшно много споделянето. Тоест, геройство е като научиш нещо, да научиш и другите на това нещо. Геройство е като решиш една задача, да покажеш на другите как се решава тя. Лошо е като решиш една задача да се трещато, как така някой друг, той може да я реши, да види от вас. Тия времена отминаха. В софтуерните фирми, особено в добрите софтуерни фирми, хората си помагат. И това е едно качество, което ние ще възпитаваме с времето във вас, да си помагате. Особено чрез teamwork проектите. И това е нещо, което е много ценно, дори по интервюто на работа ще ви питат. Част от това да работиш в екипа, да помагаш на другите, там където ти си силен и те да ти помагат там където те са силни. Така че ние ще толерираме силно споделяне на решения, коментиране върху други решения, блогване на решения, на задачи и няма да се борим с това кой от кого е преписал, а кой го е направил, защото ако някой преписва, хубаво ще наизлъжи за домашните, но няма да може да наизлъжи на изпит, най-вероятно. Ако не си решите задачите ви, няма да може да се подготвите за изпита, защото тия задачи ви прекарват през всички стъпки, така че да може да сте готови за този изпит и да научите материала в крайна сметка, практически. Третата причина, поради която не наказваме преписване, е, че не знаем кой е източник. Представете си, че 18 човека пратят почти едно и също. Кого да накажем?
всички. Тогава никой няма да споделя. Тогава ще почнем да си крием решението. Кога да кажем? Всички без първия, защото първия е автора, така ли? Решаваме една задача, постваме във форума и я предавам след 3 дни. Няма как да разберем кой е източник. Обръщам внимание, че на изпитите не е така. Ако на един изпит двама души правят еднакви неща или много сходни неща, ние може да първо ще го разберем и второ, ние може да разследваме точно заради допълнителния софтуер, който виж се съгласявате да ползвате по време на изпита. Обръщам внимание, че това е само по време на изпита. След това не го махате, нали? Ние не възследим у вас какво точно порно гледате. Не ме интересува това. Интересува ме по време на изпита, докато сте тук в залата и трябва да решавате задачи. Дали решавате задачи или пращате задачите на някой да ви ги реши. Това ме интересува. И тогава ще разберем кой на кого е помогнал, защото като ви следим мрежовия трафик, като ви следим приложенията, които ползвате, като ви следим какво... Не следим точно какво пишете, защото има риск да ви вземем някоя парола без да искаме, нали? Но не искам да разкривам как работи софтуера, защото ще ви улесним да го заобиколите. Но на изпит може да въхванем, когато преписвате. Включително и може да въхванем, стоейки отзад и гледайки в монитора ви. Или дистанционно гледайки монитора ви. Скоро ще имаме и няколко камери в залата. Такива малко по-готини. Даже ще може да пуснем и видеостриминг делонощен, ама това е по-напред. И така, Judge системата тества автоматично, чрез тестове. Много ще практикуваме, няма какво толкова да разказвам. На който му е интересно, системата ще бъде клонинг на BGCoder. BGCoder е open source Judge система, ние ще си я кастомайзнем. И тук, примерно, може да влезете в, да кажем, ето едни задачки за 5-ти клас. Мога да ги практикувам. Тук трябва да се логна. Дрън. Ана ми е преподавател, добре. Задача 1. Ето задача 1. Да отворим задача 1. Направили робот. Дрън. И няма да я чета. Пишем някакъв код, събмитваме и сега ни дава compilation error. Така. Compile time error occurred. Вижте. И съответно на награждават с 0 точки. Това е долу-горе, което се случва. Тук имаше резултати. По време на всичко ще може да гледате класирането, кой какви задачи е решил, колко точки има. Това е публична информация по време на изпита и така може да се ориентирате коя задача е по-лесна. Ако 160 от 200 души са решили трета задача, сигурно не е трудно. Нали? И ако 3 от 200 души са решили четвърта задача, сигурно, нали, оставете се за накрая. Някакви такива неща. Ще свикнете. Значи ние ще клонираме тази система, тя е open source в GitHub, може да разгледате source кода и ще си я пуснем да си я ползваме, както всъщност е концепцията, идеята на open source по света. В момента я нямаме, така че може да ползвате BGCoder и да ползвате стари изпити от софтуерната академия. Сега ще ви кажа къде може да ги намерите. Състезания, мисля, че по някакъв начин бяха, ето така, разделени. Ари бе, нещо с интернета имам проблеми. И ето ви от последната година. Вау, колко бързо работи всичко. C-Sharp Exam 1. Ето това са примерни 2, 4, 6, 7. 7 по 5, 35 задачи за упражнение. Ето ви. 35 с условия, с изпити. Даже може, ако се пройдете из форумите на Софтуерната академия, да намерите примерни решения, дискусии и т.н. Ние ще имаме собствени форуми, ще имаме собствени материали, но за сега няма. И така, това е за тестовата система. Следващата точка е домашните. Домашните са важни. Всъщност домашните са основното нещо,
Домашните и екипните задачи са основната част от вашето учене тук. Не си мислете, че тук, като сте били на занятия, нещо сте научили. Човек учи чрез правене, чрез писане в нашия случай, а не чрез гледане. Аз гледах олимпийски игри, страшни ски скокове правеха, но вярвайте ми, не искам да скачам с ски, защото ще потруша. Най-вероятно. Защо? Защото никога не съм го правил. Вие тук може да слушате и гледате колко интересно беше, но докато не седнете да изрешите 100, 200, 300 задачи, ви просто няма да научите този материал. Невъзможно. До някъде може да направим сравнение с математиката. Добрите математици изрешават 5-6 сборника, нали така? Сигурно сте имали от вашия клас като ученици добри математици и те по цял ден стоят над сборниците и решават там няколко десетки хиляди задачи и стават добри. При нас изписваш там няколко стотици хиляди реда код и ставаш добър. Научаваш се с много практика, учене чрез практика. Така че домашните са основната ви задача и не ви препоръчвам да ги преписвате, което не означава, че не трябва да ползвате чужда помощ. Ползвайте. Ако 4 часа се бъхте главата над една задача и не може да я решите, питайте някой. Питайте някой от асистентите в час. Питайте във форума. Питайте ваш колега в Skype. Съберете се 4 човека някъде и решайте заедно. Това е нещо, което се толерира. Дори в някои курсове ние събираме тук наживо и ви казваме решавайте заедно. Разрешено. Тоест, да решавате заедно задачи, при което е съвсем очаквано да предадете много подобни неща, дори на места еднакви, е разрешено. Тоест, важно е не да излъжете системата и да вземете там някакви кирливи точки, защото 10 точки се вземат само с половин задача повече на изпит. Всичките точки, които всички домашни могат да ви дадат, са ви колкото половин задача на изпит. Е, кое е пълно? Да се реша сам домашните, да науча материала и да изкарам повече на изпита или да препиша домашните, да си штракам с пръсти, да си хвърля в чалготеките в студентски град, пиян залян и да отида на изпита и да ме счупат, да ме скъсат. Така че, след всяка тема има задачи, мога да ви покажа долу-горе какво представляват задачите. Ето, например, задачите след третата тема представляват един Word файл и който е нещо такова. Тук са простички и се стига и до по-сложнички задачи. Те са обикновено с звездичка. Те са, така да се каже, някакси обикновено от неизучаван материал. Обикновено винаги даваме задачи, които са по-сложни от това, което сме учили, с идеята да ви научим да учите. Да ви научим да се борите, да търсите решение и въобще да станете добри. Срока за домашните е 2 седмици. Какво означава това? Ако се върнем на разписанието, Ареве, трябва ми разписанието. Ето това е. Разписанието. Това означава, че ето, ние в момента сме тук. Първа тема има до събота след обяд. Ето, до събота след обяд. Оттам нататък е втора тема. Тоест, все едно четна, нечетна лекция. Така, събота на обяд, това е седми. Значи срока за първото домашно, т.е. това, което днеска ви даваме, е 21 март, вечерта, 12 през нощта. Това е. Който изтърве срока, ами губи възможността да предаде това домашно и възможността да вземе точки от него. Което не е фатално, не е страшно, така че до някъде ще се научите на дисциплина. До някъде е голяма работа, като се стърва едно домашно. Или голяма работа, като отсъствам един път или два пъти. Хубаво. Най-важно е на изпита. Който реши 5 задачи на изпита с 0 домашни, 0 присъствия и 0 от всичко останало, пак ще му дарим стипендия да учи в софтуерния университет. Но ако сте начинаещи, не разчитайте с 0 домашни, че ще изкарате 500 на изпит. Няма да стане. Става с много бачкане, с много решаване, с много труд. Стига толкова за домашните. Следващата тема е ресурси. Какво ни трябва? Под ресурси разбирам книги, учебници, компютри, софтуер и така нататък, лицензи. Едно от нещата, основното е курса. Тук съм дал линк към курса, понеже
Той курс C-Sharp основи ще се провежда много на брой пъти, например веднъж март месец, веднъж май месец, веднъж декември месец. Това нещо го наричаме инстанция на курс и в момента сме в ето тая инстанция номер 2. Ето тук са ви учебните материали. Например, аз мога да изтегля първата презентация. Тук ще се появят и видеята. Просто до момента нямаме нито едно записано видео и затова ги няма. Утре сутринта вече ще има видео, защото това, което в момента записвам, аз ще го кача до утре сутринта. Не правим лайв стриминг, защото както виждате, ако падне интернета, какво правим? Губим записа. Не е ли по-добре да си имаме запис, пък лайв стриминга? За какво е? Да гледате 3 часа по-рано една лекция. Все ме питат, лайв стриминг, о, ви сте демоде, пък уния правят лайв стриминг. Правят лайв стриминг и плащат на една фирма, която им взема по $300 на ден за лайв стриминг. Затова го правят добре. Уния идват тук с оптичните кабели, с една камера е струва 20 000 лева и го правят добре. Окей, хубаво. А ние просто качваме стрима 3 часа по-късно. Така, изтегляте се, да кажем. Лекцията, ето е. Това е презентацията. Изтегляме се, да кажем, домашното. Аре бе, тук ми е бавен интернет. Пак гледате порно. Спрете се, бе. Спрете торентите и порното. Забранено. Така, изтегляте се ги, знайте се задачките и т.н. Тук даже имате и source код, който трябва да отправите. Ще стигнем до там във втората част от днешната тема. Така, това е основният ресурс. Тук ще са ви лекции, домашни, всякакви неща. Тук ще се появят и примерни изпити. Даже ще се стараем една-две теми напред да ви качваме, за да може да ги разглеждате, нали, да идвате по-подготвени. Човек, когато е виждал нещо, по-лесно се ориентира, отколкото ако го вижда за пръв път. Форума не е готов, ще тръгне до края на седмицата. Така са ни обещали нашите хора. Всъщност готов е, няма дизайн и ние не искаме да го пускаме грозен. Фронтенд частта не е направена, защото защото имаме недостиг на ресурс. Но ще бъде пуснат и форум, знаете какво означава, ще има по една дискусия за всяка тема, поне за всяка задача от домашните и там ще може да се поделяте код. Единия да каже, тук имаш бъг, втория да каже, това така се прави, третия да каже, колеги, помогнете ми, 3 часа писах, ето това сътворих, не работи, къде ми е грешката, и ние казват, ето тук ти е грешка. Страшно полезно е. В софтуерната академия около 150 000 въпроса направихме и отговора за една година. Като хората бяха в порядъци по-малко. Така че тук очаквам за няколко години да направим милиони дискусии, да направим най-големия форум въобще за програмиране в България, но дали ще стане, не знам. Следвайки опита си отпреди, най-вероятно ще стане. Какво представляват учебните ресурси? Основните ви учебни ресурси са присъствието ви в залата, вашите записки, ако някой си води, резервен ресурс са видеята, няколко различни лектора ще записват видеа и за всяка тема ще имате избор да гледате няколко различни лектора. Примерно, кефи Наков, какви прости и говори, гледайте него. Ако гледа някой друг, още по-голям простак, какви прости и говори, гледайте пък него. Различните лектори минават през един и същ материал, но по различен начин, нормално. Нали? Някои са по-талантливи, други са по-стриктни, трети пускат повече простотия, четвърти много се разливат странични теми и дискусии. Ваш се избора, а може и да не гледате видео, защото сте тук. Ако пропуснете някой път да сте тук, имате видео. Имате 2 седмици след излизане на видеото да си направите домашните, да се подготвите. Така че няма да имате проблеми за това нещо. Освен видеята, ви качваме условията на домашните, всички слайдове, това, което е по екран се нарича слайдове, в PowerPoint ги правим ни. За да отваряте слайдовете и домашните, препоръчваме някаква версия на Office или Office Viewer. Ако нямате пари за Office или нямате лиценз за Office, или се изтеглете едно Libre, предварително ви казвам, че чупи форматирането и някои неща ще изглеждат различно от това, което виждате на екрана, защото Libre-то не е точно Office и Open Office.
А другия вариант е да ползвате клауда, да си ги качите в Microsoft Drive ли, как се нарича? Абе, като Google Drive и Microsoft имат и като кликнете там може да ги видите, защото все още не ни е готова функционалността да ги гледате вътре в сайта. Това ще го напишем по-нататък, имаме по-важни задачи. Така че някаква версия на Office препоръчвам, ако нямате, може да се изтеглите Office Viewer, PowerPoint Viewer, Word Viewer и подобни, безплатни са. Но имат един дефект, не може да копипействате от тях, което е все едно да ти отрежат ръцете. И така, учебник. Той е учебник. Той учебник представлява една огромна книга, която е имала в три варианта. Как не може да локейтниш интро програминг, преди малко го отворих. Така. Когато има интернет, имаме... Добре, излагаме се много. Да ви кажа, интернета го прави един пич, нарича съм Мишо, мога да ви отворя сайта и неговите контакти. Той много ще ми се зарадва за това, че съм ми ги дал. Той пич ми каза, че той интернет ще издържа 300 паралелни човека с по телефон и лаптоп едновременно. И го е правил. На OpenFest имаше 700 човека и имаха интернет. Но в момента интернет нямаме. Така че ще си искаме парите обратно. Аз скоро ще се пусна кабелче и ще реша този въпрос, но общо заето може да отидете на Intro Programming Info и добре, имаме картинки. Както да, тази книга е безплатна. Тя е, обръщам внимание, допълнително четиво. Не основно, не. Основното е тук това, което говорим, показваме, демонстрираме. По принцип книгата не е най-добрият ресурс да учиш програмиране. Що? Защото няма как в една книга да ти покажат къде кликваш и като кликнеш по какъв начин излиза някакво меню и по какъв начин какво натискаш и как се слава breakpoint. В смисъл, книгата не е видео. Но книгата навлиза в много голяма дълбочина. И това е учебник за няколко курса едновременно. Около 1200 страници. Някой има ли да ми услужи с една такава книжка, ама в него? Че да я покажа тук пред всички. Че не си нося. Значи тая книга е около 1200 страници и покрива курса C-Sharp Basics, C-Sharp Програмиране, обектно ориентирано програмиране, до някъде качествен програмен код и до някъде още 2-3 неща. Препоръчително е да минете набързо, не е задължително детайлно да я четете. Това е. Ако имате свободно време, сега тази книга има в Kindle формат, в формат за таблети, ридери и т.н. Препоръчвам английския вариант за тия от вас, които знаят английски, защото просто е по-нова и по-усъвременена. Да кажем, че едни 500 бъга, които бяха репортнати, в английския вариант са изчистени, а тук не са. Дребни бъгове от сорта на цикъла е до N, пък трябва да е до N-1. Нали? Ти като го пуснеш, ще го видиш, че е така, но е такива неща. Книгата има абсолютно безплатно на нейния сайт, не мога да го покажа, много тъпа работа. Какво да направя? Нямаме интернет. Сега не ми се играе да си пусна от телефона, ще си взема една флашка, ама докато я имам флашка, ама айде да не вълмъча. Така, може да се чете като HTML в PDF. Докато я инсталирам, няма да тръгне за 2 минути. Аз имам в чантата с флашка, но не я пускам, защото няма да тръгнем. Защо не тръгне, бе? И така, не е задължително да имате тая книга, първо. Второ, тя е безплатна. И трето, ако някой все пак я иска на хартия, имаме и тук, може да си я вземете още днеска, евентуално. На цената на хартията около 10 лева сме го закръглили, защото е много трудно да събираме 9,63 примерно. И така, първите 6 глави плюс още няколко от другите набързо съответстват на нашия курс C-Sharp Basics. Подробно е обяснено, има интересни неща, това е такъв един ресурс. Освен него, вече имаме интернет, но нямам мишка, защото нямам толкова USB портове. Добре, не знам дали
от това дойде. Ето ви книжката. Препоръчвам английската за тия от вас, които знаят английски добре. Тия от вас, които не знаят английски добре, не препоръчвам. Може да се чете онлайн. Примерно, ето отиваме трета тема и просто се четем, когато се отвори. И просто се четем. Ето. Имаме и видеолекция към нея, имаме си презентация. От едно време са останали от старите ми местоработи, но доста добре си е обяснено. Има и задачки, които приличат на тия, които ще ви даваме за домашно, но не са едно към едно същи. Това е основен ресурс. Друг ресурс е учебната система. Вие ли иначе вече работите с нея. Тая учебна система предстои много, много, много да се разшири и допише. В момента е недонаправена. Причината е, че сме работили по нея само 3 месеца. Не сме имали повече и остават още поне една година работа. Софтуера се прави бавно. Не става е така. Форум се пише за примерно една седмица и още една седмица се доизпипва и после се пуска в продакшън и още няколко месеца се добавят разни дребни неща. Пример. Проверка на домашни, още една седмица и така. Нещо много важно за вас, какъв софтуер ви трябва? Първо трябва ви Windows, защото Visual Studio не върви под друго. Ако нямате Windows, ако сте върху Linux, пуснете си виртуална машина и се сложете Windows в нея. Windows живите могат да пробват Mono с Mono Develop и със всеки такива неща. Силно непрепоръчително, защото може да се случи така, че при вас работи, на сървъра не работи. Защо? Защото Mono не е Microsoft .NET Framework. Mono е подобие на .NET Framework, което работи на 90 и няколко процента еднакво и на няколко процента различно. Все едно да имате китайски телефон и оригинален телефон, нали? Приличат, обаче някои неща не работят по същия начин. Така, трябва ли Visual Studio 2013 препоръчително или по-стара версия? Сега по-стара версия, ако имате добра причина да ползвате по-стара версия. Все едно, ако мога да си купя последния iPhone и първи iPhone, кой ще избера? Еми, сигурно последния, нали? Няма да... Обаче, ако го имам първия и съм дал пари за него, а последния трябва да дам още стотици долари, ето добра причина да ползвам първия. Така, няколко неща за Visual Studio. Първо, Visual Studio има безплатни и платени версии. За този курс, C-Sharp основи, безплатната версия абсолютно е достатъчна. Това е Visual Studio Express 2013 for Desktop. Пак ми падна интернета, иначе те ще се отвори, това е линк в презентацията. Това е безплатната версия на Visual Studio 2013, която абсолютно на 100% за този курс ще ви свърши работа. За някои от следващите курсове може да не ви свърши работа. Например, втората година ще ви трябва по-висока версия на Visual Studio. Другия вариант е да си инсталирате пълната версия. Visual Studio, Professional или пък Ultimate, която е най-високата версия. В нея, разбира се, е включен .NET Framework, в това Visual Studio, за което ви трябва лиценз, като трайл е само 90 дни, 3 месеца, отново за този курс може да карате и на трайл. Може да, ако някой от вас е студент в държавен университет, може да се вземе лиценз от там по тъй наречената Dream Spark програма, трябва да питате местните власти как точно става работата или някой от форума да ви каже. Има го и в технически университети, в УНИСС и във всички университети. Скоро може да го има и при нас, но все още не сме взели решение, защото дават са хиляди долари, нали, ние трябва да ги платим, за да ви подарим нещо на вас. Мисъл нещо, такова е схемата. Така че Windows и Visual Studio за сега не подаряваме, може би в бъдеще ще го правим. Това, което още може да направите, е да си вземете собствен лаптоп. Сега, отново, понеже е въпрос на пари, аз не мога ви кажа, отидете и купите, купете лаптоп за 2000 лева, защото не всеки има 2000 лева. Сценариите са няколко. Първи вариант. Изобщо не мога да си позволя лаптоп. Затова има машини тук. Тия машини са доста читави, макар и да има малко мониторчето и не чак толкова готина клавиатурата. Имат по 16 гигабайта RAM, имат 4 ядрен процесор, и така нататък, хубави машини са, има всичко, абсолютно всичко, което ви трябва
за нашите курсове, го има инсталирано вече и работи. И така. Втория вариант е, имам лаптоп, който го имам вече. Е нормално е да не си купувам нов, освен ако лаптопа ми не ми е от 92-а година. Или от, даже от 2002-а, нали, ако е, пак може да е проблем. Тоест, ако имате лаптоп, на който сложите Visual Studio и работи нормално, в смисъл не чакате по 12 минути за компилация, значи ползвайте го. И трети вариант. Нямам лаптоп, имам бюджет да си купя. Тогава какво да си купя? Два варианта за третия вариант. Първи вариант. Имам голям бюджет. 1000, между 1000 и 2000 лева. Тогава SSD диск. Това е най-важното от трите. 128 гигабайта или повече. Пак казвам, програма максимум. Тоест, аз съм паралил, искам си купя нещо, което ще го ползвам още 5 години. Лаптоп 5 години, окей, още 3 години. Нали? Тогава си купувам SSD диск, минимум 8 гигабайта RAM и мога да си купя хибриден диск, за да имам повече ред, нали, да си сложа порното, или порното може на един външен USB 3.0 диск, или там видеята, или хаковете, инсталите и т.н. И ми трябва поне Dual Core CPU, да ви кажа под секрет, вече няма други таки, други не са произвеждат. Тоест, процесора има най-малко значение, хард диска има най-голямо значение, SSD дисковете са в пъти по-бързи от всичко останало, Windows върху SSD диск пали за под 3 секунди, Windows върху всякакъв друг диск пали за няколко минути. Е, да, спорно е, има и малко по-бързи, но диска е най-важното нещо за един лаптоп. Говоря за програмиране все пак. Тук не отварям темата игри, там сигурно ще ви трябва видеокарта. За нашите курсове и за софтуерния университет видеокарта не ви трябва абсолютно по никакъв начин. Не си давайте парите, освен ако не сте геймери, имате още по-голям бюджет. Вече сте безкрайни парали. Тогава въобще не идвайте да учите и имате от какво да живеете този живот. Втори вариант. Нисък бюджет. Тогава 4 гигабайта RAM и Dual Core CPU и хард диск, къвто имате. Това е. Пак казвам, това е само за този случай, в който нямате лаптоп, имате бюджет и кой да ви даде пари да си купите нов. Понеже много питахте, затова ви го давам в писмен вид. Ето това е, което препоръчвам аз. Ако тук може да сложите и 16 RAM, още по-добре, ще може да пуснете два Linux-а и един Windows паралелно. Аз пускам Linux с 4 RAM. Моя лаптоп ръмва всичко, което ми трябва. Па и видео записвам в момента. И може да видите CPU-то ми на колко е. И нямам кой знае какъв лаптоп, просто имам SSD диск. Ето го, i7 на 2 и нещо, двоядрен процесор. Нищо особено, машината на 2 години, на почти 3 години прави вече. Но имам SSD диск. Рама ми е супер малко, 4G. За програмист това е много малко памет. Не се заблуждайте. Нали? Някой ще ви, в Технополис ще ви проведат и с 2 гигабайта RAM лаптоп. Не, бягайте далеко от такива продавачи. Отново казвам, има разлика между лаптоп за програмисти и лаптоп за секретарки. Лаптоп за секретарки отивате за 120 лева на старо, в студентски град има един гараж и ще ви свърши работа. Лаптоп за програмисти за 120 лева няма ви свърши работа. Около 500 лева може да си купите тая долната конфигурация, около 1000-1200 може да си купите горната. Добре, не е задължително да я купувате, нали се разбрахме? Не правя реклама на някакви фирми за хардуер. Това са ресурсите. И да обобщим, C-Sharp курса ви дава абсолютно начални основни стъпки, без които не може да вървите по-напред. Но не ви дава професия, не ви дава работа, дава ви възможността да разберете дали програмирането ви се отдава и дали искате да продължите да учите в софтуерния университет и ви дава подготовка за по-напред. Учебната програма обхваща основи на програмирането, как да ползваме Visual Studio, основи на езика C-Sharp, как да ползваме променливи, как да организираме логика, програмна, цикли и подобни неща.
Разказахме за практическите изпити, които се оценяват автоматизирано, и за точковата система за оценяване, и за това, че се борите за точки, и разказах какъв хардуер и софтуер да се вземете и какъв readware, евентуално допълнителни деме книжки, ако ви трябват, и къде са ресурсите. Появиха се няколко от асистентите. Я дигнете ръце да го видят. Двама имаме. Само за момента. Добре, трима. Ще се запознайте и с тях. Ами добре, оставам за въпроси преди почивката. След почивката ще имаме нова тема, където вече пишем код. Най-накрая. Нямате въпроси, така и очаквах. Добре. Почивка до 8:20. Не, и 15. До 15.